събиране на часа, 10 без 10 и днес правим разход към Асеновград. Ще отидем до Асеновата крепост, ще се разходим из града и се надявам да се прикараме много хубаво. 21 април 2021 сряда, 10 часа. Хайде! ЖП гара Асеновград. Вижте колко красиво са нарисували на сградата. Welcome, добре дошли. Супер е, идеално е. Виждате зад мен картинки на рисуване. Тата играят в колелото и изобщо настроението е много хубаво. Заминаваме към заближителността на град, Асеновград. Просто тук прави впечатлението. Всъщност не се намирам в Монако, се намирам в Асеновград на булевард България и от гарата до тук поне има някъде около 7-8 магазина за сватбенски артикули. Или който е решил да се омъжва, да се жени и да прави сватба, тук е място да се избере подходящи тоалети. Определено, явно Асеновград е столицата на булченските рокли. Всъщност, на където и да погледнеш, почти всеки втори магазин е булченски рокли и аксесуари. Или изобщо всичко, което е необходимо за едно хубаво тържество, една хубава сватба. Асеновград е популярно също и с многото си църкви. На 18 януари 1878 година генерал Виктор Дандевил обяви освобождението на Асеновград от османско или турско робство. И това зад него е и църквата Света Неделя. Да видим и от другата страна на църквата. Паракът е в ремонт, пише. И точно вижте таблата на среща, паракът свети 40 мъченици. Паракът се намира точно там. Но тъй като днес имам цел да отидем до Асеновата крепост, я потръгна да обикалям всичките паракъси. Определено няма да настигнем времето. Няма да помня за този паракът. Заминаваме към другите, а те са много тук. Асеновград. Храм Света Богородица Успение. Намирам се до Параклик, Свети Спиридон. Много от тези параклици обаче са затворени. В смисъл, ако искате да ги посетите, може би най-вероятно трябва предварително да направите заявка. Отворени са главно големите църкви. Тук нагоре вървя и отивам по туристическата пътека, която би трябвало да стигна до Асеновата крепост. Да видим дали има вода. Виждате, има вода. Тук чешмите имат вода, което е много добре.
Времето днес е много хубаво и перфектно за разходка в Асеновград. Храм Свети Георги и Свети Екатерина. Виждаш, че този храм е доста старичък. Тук никъде не забелязвам маркировка да има, между другото. Така че ще трябва да се ориентираме на къде точно да отидем. Тук има панорамна гледка към Асеновград. И виждате, точно насреща се вижда и Асеновата крепост, на където отиваме. Да, тук нагоре е пътеката, по която ще тръгнем. Но просто тук има хубава панорамна гледка, която предлагам да видим. Изглежда доста близко, между другото. Славчова пътека. Параклис Свети Илия, наляво или напред. Това вижте като маркировка, знак като маркировка. Църквата във високото, Параклиса. Определено Асеновград има доста забележителности, доста параклиси, църкви. Интересно. Продължавам по тази пътека. Маркировката. И панорамата зад мен. Пътеката, по която продължавам напред. Тук виждате цялата панорама. Не служава, се красива. Много е красиво. Супер е. Отиваме към Асеновата крепост. Денят е перфектен, приятно топло е, подухва лек ветрец, но ще е много хубаво. Мандала е перфектно. И тук има, между другото, един лъщящ камън, такива, ако се забелязва. Лъщят на слънцето. Интересно камън. Едно, че е някаква рута или нещо метал. Пътеката, по която вървя. До тук имаше едно скачване, тук вече стана равно тази пътека. Няма никъде чешми. Така че е добре да сте си заредили вода, ако вървите тук, и ако е много горещо. Иначе е много приятно.
Виждате, няма вода. Задължително си носете вода тук, ако идвате, тъй като няма вода. Да не умрете жадно случайно. На път до Асеновата крепост, маркировката вижте. Много приятна маркировка, тук ми харесва тази маркировка точно. Продължаваме по пътеката. Параклис Свети Илия. Гледката към Асеновград. Да видим балкана. Отиваме на там, Асеновата крепост. Тук вижте в гумите какво са направили. И предполагам вече свети този кръст, както и самата църква. Тук до параклиса Свети Илия са направили маси за почивка и отдих. И също така отиваме да видим една чешма за спомен от Георги Божанов, която днес на 21 април. Обаче има вода и дори се пълни в една кофа. Ето. Сега я пробвам. Хубав навес за почивка. И продължаваме. Вижте панорамата от тук. И супер е. Красиво, но? Асеновата крепост. Заминаваме натам. Вероятно тук се превръща и в барбекю. Точно тук и пътеките се разделят. Асенова крепост наляво, на където и продължаваме. Маркировката. Параклис Свети Илия. Табелката горе, откъдето идваме. Пътеката започна вече да слиза надолу. Върви точно покрай тази ограда. Времето май ще се разваля. Май почва да вали дъжд. Те го даха между другото и да превали. Ама ще видим какво ще стане. Носен чадър. Сгоре текста съм. И би трябвало да остана сух. Ама какво ще стане, ще видим. Пътеката е излезе на асфалтирания път, по който продължавам да вървя към Асеновата крепост. Точно насреща има и хубава беседка и чешма. Предлагаме да ви ги покажа и да ги видите.
Бяла бреза. Ето и чешмата. Тече хубава вода и все правилно разбирате. Маркировката. Горе има една беседка, която обаче ми се цели да отидем, тъй като почна да русти. И ще трябва да вадя екипировката другата. Или пък може да поизчакам малко и да привали точно тук. Айде на тази беседка ще направим малко почивка. Супер е! Заваля дъжд, обаче просто нямам време да изчаквам. Затова реших да тръгна. Имам чадър и съм с горе текста, който би трябвало да ме задържи сух. И така. Ще повървим малко и в дъжда. Чувайте капките по чадъра. И също е пак много хубаво. Тук две жени ме настигнаха и на беседката ме почерпиха два бомбона хубави. Продължавам да вървям много готин. Тук обаче е асфалтирано шосе, което за жалост се налага колите да ме обикалят. Ще се включим малко по-нагоре. Айде! Асеновата крепост, виждате, в дъжда. Такова е. Имам късмет в дъжда да съм тук. Но, въпреки това отиваме да я видим по-отблизо. Се надявам да бъдем много хубаво. Дъжда да спрем много скоро. Балиста метална машина. Няма да изчакам повече, тъй като може и да не спре дъжда. А вече се платих за вход към Асеновата крепост. Така че вече и влязах и започваме разглеждането. И се надяваме да спре до някое време дъжда. А пък ако не спре, ще го разгледам и в дъждовно време. От тук панорамата е много красива. И самата крепост нагоре виждате стените. И тъмното небе. Малко дъждовно, по вода не вървиш.
Асеновата крепост и църквата. Ето, че се намирам до Асеновата крепост. Красиво е. И върви по так. Нещастие. Асеновата крепост на 21 април 2021 сряда. Панорамата към град Асеновград от Асеновата крепост. Реката и пътя долу. Реално тук около Асеновград има доста туристически пътеки и е приятно се разхождане. Асеновата крепост и църквата. Ето, че за миг спря да вали малко и мога да се снимам без чадър. Хубаво място е, приятно място е тук да разхождаме. Много приятно място е. Има панорама навсякъде и се заслужава.
Голяма крепост е било. И църквата отдолу. Вижте, вижда се стара планина дори отгоре. Вау, много е красиво, супер е. Панорами навсякъде. Щастлив съм, че съм свободен и че днес на 21 април се намирам точно тук, на Асеновата крепост, църквата Асеновград. Предлагам да отидем и до самия връх на крепостта. Българския флаг. Свободата. Да бъдем там, където пожелаем и да бъдем щастливи. Времето ту вали, ту пече, изобщо всякакво е, но като цяло е много хубаво. Днес се прекарвам много хубаво тук на Асеновата крепост. След малко обаче заминаваме към Асеновград, където мисля да се поразходим там. Прекарам много хубаво. Влакаме в 18 часа за Стара Загора. Асеновата крепост. Разходих се хубаво Асеновата крепост, църквата, панорамата надолу. За мен беше удоволствие да бъда тук. Отиваме към Асеновград. Айде! Там така и се вземем града. Отново излязах облаци и най-вероятно отново ще завали. Виждате точно насреща къв дъжд ще изсипва, който идва насам обаче. И тук още една панорамна гледка. Общо е много хубава и се заслужава мястото да бъде посетено поне веднъж. Там има мост, по който мога да пресека реката и да се кача нагоре, и има други туристически пътеки. Но тъй като времето днес обаче не е много слънчево, ще оставим и за друг път. Тук реално определено има много хубави места за разглеждане и изобщо за туризъм, така че се заслужава всяко едно идване. Ще се върнем по същата пътека, тъй като тя реално ми хареса доста. Беше в гората и се върви по асфалта, където
минават автомобилите. Така ще връщам по нея пътека и вече ще се поразходим в Асеновград. Точно тук до ето тази чешма, която се вижда напред и беседката, пише и чешма 10 метра надолу е тук. Така че отим да видим тази чешма, нали? Знаете, че аз обичам да снимам чешмите. Чисто информативно. Само че 10 метра, това ли са имали предвид хората или? Това виждате е заслон, който е надраскан. А пък чешмата, елате да видим по-надолу малко. Дали ще намерим или няма да има. Да, ето е, но така като да, ще видим тогава първо. Вижте чешмата, която пише. Няма вода, не тече. По-близко, така. И тук най-вероятно може и да е хубава тази вода, но може и да е отгоре, откъдето се стича водата там. Честно казано, предпочитам отгоре, която е, отколкото тук, колкото и тази да е по-хубава, евентуално. Само се направи един обяд там на беседката отгоре, която е. И после вече ще видим. Заминаваме към Асеновград. Но първо тук ще направим обяд. Аз имам сандвич, ядки, плодове, чай. Така че мисля, ще стане едно хубаво хапване. И тогава ще ходим надолу. Тази чешма с тази вода тук ми изглежда много по-привлекателно. Има едно огледало. Айде, и после. Вървя по улицата Единение в Асеновград. В момента виждаме река Чепеларска. Пълноводна е и тече с буйни води. Асеновата крепост е наистина забележителна, в която поне веднъж в живота всеки според мен трябва да я посети. Според ходим из центъра на Асеновград. Исторически музей Асеновград и паметник на една майка, българска майка. Скамейките като парк. Имам шампастък за капване и сега сам някъде да го ям това шампастък. Центъра, вече няколко дена гледам веб камерата тук в центъра точно. Аз които да бъда валили, не валили това време, но нещо ми бяха да познат. Червената стена, одобрена от ЮНЕСКО. Биосферен парк Червената стена. Николай Хайдов.
Първият български храм Свети Димитър, 1866 година. Тук в този храм ще влезем и после продължаваме разходката в Асеновград. Храм Света Троица намира се на около 50-100 метра от другия храм Свети Димитър. Доколкото разбрах от местни, повечето храмове и параклиси се отварят само когато са празници. Или когато е празничният ден на този храм, примерно, деня когато е открит. А иначе в самия град има около 40-50 такива божи храмове и разбирате сами, че няма как всичките да бъдат отворени. Та има сигурно 2-3, 4, които са отворени. Всички други са заключени и само когато им е празника, тогава ги отварят за посещение. В момента тази църква Света Троица също е заключена. Паметника на Васил Левски в Асеновград. Днешният век е век на свободата. Пеларска река, доста пълноводна. Намирам се в Пловдив, вече е 4:30. 5 часа ме е влака за Стара Загора. Сега малко ще прескоря в Пловдив, 20 минути и после отивам да хващам влакчето. Прекарах се много добре в Асеновград и Асеновата крепост. Заслужава 6. Нови срещи!